За нашия човек националното е над църковното. И това много ни пречи. Нали, за едни националното, за други идеологическото над църковното, за трети материалното над църковното. Когато Христос не стане център, нали, критерий за всяка една ценност, за всичко онова, което става в света, няма да имаме успех в нищо. А какви хубави моменти? Хубавите моменти са в това, че когато заработи, тогава чак се чувства нещо хубаво и се вижда радостта си. Просто личи си тази радост и удовлетворение в хората. Аз съм отец Козомир и по-настоящем, по воля Божия, служа в Берлин. Тук съм в отпуска и реших да намина при един стар наш приятел и събрат още от едно време в неговия храм в Панчева. Аз съм отец Стоян, по-настоящем живея и служа в Белгия. Живея в Белгия, служа и в Люксембург, от 5 години съм там. Иначе съм от Благоевград, там служих повече от 20 години. В момента съм като отец в отпуска и така по същите причини, понеже отец Кръстин ми е много стар приятел. Първо виртуален, после реален, даже супер реален и така. Обадих му се, разбрах, че си е тук, не е отпуска и той. И направихме днес едно така братско съслужение с него. Разкажете малко повече за служението в Западна Европа. Какви хубави моменти, какви трудности имахте? Преди много години, когато се основаваше и организираше църковната общност в Берлин, тогава и времената бяха съвсем различни. Средата е повече протестантска и проблемите бяха съвсем други, отколкото сега в днешно време. Но за българските църковни общности, където и да е по света, всъщност проблема е в това, че финансирането, просто финансовата част, материалната част е трудна и също така и проблемите, които се породяват от това нещо, са трудни за превъзмогване. А какви хубави моменти? Хубавите моменти са в това, че когато заработи, тогава чак се чувства нещо хубаво и се вижда радостта си. Просто личи си тази радост и удовлетворение в хората. Срещахте ли приемане или пък отхвърляне от местната общност? От местната общност в смисъл... Немците. Да, немците, но от хората не. Също така, даже дори помощ срещах, но от официалната власт в Германия. А вие, отец Стоян? Аз, както казах, съм отскоро, 5 години съм в Белгия и това, което така успях да направя за тези 5 години, с помощта на местната българска общност в Белгия, да организирам 2 нови енори в Белгия, където има много българи, живеят българи, които работят там. И така, не можем да не си кажем, че нашата мисионерска дейност там е насочена предимно само към българската общност, все още. И успяхме да създадем 2 енори, в които така, нашите братя сънародници постепенно започват да разбират, че връзката им с родината не са само местните клубове, местните клубове също по танци, има много там, които са организирани, местните тържествата, които си правим по разни по повод национални празници, но най-силната връзка това е църквата, това е вярата. Опитваме се това да го направим. Това са щастливите, хубавите моменти, когато се събираме и си говорим за тези неща. Трудности,
Аз не съм имал трудностите на отец Любомир, защото западноевропейската епархия вече си беше така организирана, имаше си структури почти навсякъде и е много по-лесно, когато има и администрация в Берлин, която е да се направи една така, да се организира една нова енория и да се издейства от митрополита всякакъв вид помощ, чрез която, нали, тази енория да се развива. Така че имаме, разбира се, и финансови проблеми, служим в в храмовете на местните католически общности, които са много благоразположени към нас. И така, общуваме по този повод и с представителите католиците, които, нали, ни предоставят храма. И така с тях има много братски, мили отношения. До някой път те остават на нашите служби да ни така, да присъстват, да разберат как служим, и въобще така, има доста хубави моменти, свързани с това, че Христос, където успеем да накараме хората да почувстват, че Христос присъства между тях, там любовта се усилва и хората разбират, че ценностите в живота, които са свързани с Христос, са много по-силни от всички други материални ценности, псевдодуховни или пък само някакви философски и така. Знаят ли жителите на Западна Европа за православието като цяло? Вие като отидохте там, отец Любомир? Отидох, не знае. Но сега вече все повече и повече знае. Не казвам, че ние сме ги научили. Да. Кой знае? Светия Дух може би, но дори и от нас. Православието в разцвет ли е в момента в Западна Европа? В развитие ли е? Има ли? Аз мисля, че е в развитие, да. И все още е нещо екзотично за тях. Забелязвам, че не правят разлика православието като една част от християнството. Дори има все още и такива хора, които не знаят, че православието също са християни. Да, не съм дори това. Но най-често забелязвам това, че казват, че сме консервативни и изхождат от това, че православните юдеи са консервативни. И затова си мисля, че православните християни и те са консервативни. Но така всъщност погледнато, ние като ценители и пазители на старите християнски традиции, може и да сме консервативни. Какво бихте казали за твърдението, че всъщност християнството не е нито консервативно, нито либерално, защото това са политически категории? Разбира се, че е така. Смисъл, ако можем да охарактеризираме християнството като консервативно-либерално, то това може да го направим само в друг аспект, в друга посока. И в посока на това, че консервативното в християнството е това, което пази традицията, пази усещането, че християнството, освен всичко, е и история, традиция, което означава, че всичко, което е било до сега в живота на света, трябва да го запазим за този опит да го превъплатим в сегашния си живот. А от друга страна то е либерално, защото освен, че либералното означава свобода, то е и модерно, то е, как ска, прогресивно, защото нищо ново по слънцето не се е случило, освен идването на Христос, който е единственият истински прогрес в историята на човечеството, и също така нищо ново не може да се случи без Христос в историята на човечеството, колкото и така да изглежда това невероятно, но е така и в това отношение християнството е либерално и прогресивно, но не в политическо отношение, защото там вече тези понятия, политическия контекст съвсем различно значение имат и нямат нищо общо с християнството. Тоест, ние сме и консервативни, и либерални, и супер прогресивни като християни. Усеща ли се в Западна Европа, където съответно в църквите идват хора от различни националности, и гърци, и сърби, и руснаци, и украинци, и всякакви и румънци. Усеща ли се вселенскостта на православието по-лесно? В смисъл, че християнството всъщност е насочено към всеки човек, независимо от неговата народност? Да, освен всички тези народности, които изброи, там идват и много местни. Значи
Тоест, отеца, който каза, че християнството е в православието в разцвет на Запад, това означава, че много местни хора, французи, германци, белгийци, англичани, влизат в православната църква и се докосват до православието. Там има един много такъв тежък, бих го нарекал, малко така по-крайно проблем, че те не ни познават. По принцип, западният човек не познава източния човек. Така както ние познаваме западния човек. Всеки средно интелигентен човек в България познава западната история, култура. Западният човек, средно интелигентен, не познава източна Европа, не познава балканските държави. Аз бих го сравнил дори. Да. Бих го сравнил както с това понятие при американците за Европа. Те говорят за Европа. Да. Тоест, както американците не познават Европа, като... Точно е такова отношение спрямо православните. Да. Те не ни познават. Те като се докоснем до тях, те веднага казват, ама чакайте, вие сте същите като нас, ние сме братя и ни прегръщат и ни целуват, както се казва, и ни приемат на драго сърце, защото те не ни познават. Тоест, ние ако имаме някакво негативно отношение към католиците, това е защото ние ги познаваме и знаем разликите. Докато те към нас имат негативно отношение, защото им е казано, че ние сме схизматици. Какво означава това схизматици? Нали, за тези, които са по-запознати с католическото учение, те не го разбират какво означава същността си схизматици. Знаят, че има някакви там, които са се отделили едно време и толкова малко така пренебрежително им е отношението към нас все още. Нали. Но благодарение на това, че православието се развива и пуска корени и в техната култура и среда, все повече и повече става така познато. По отношение на диалога, отец Любомир, трябва ли като православни да водим диалог с другите вероизповедания? Непременно. И в какво трябва да се състои този диалог? Примерно във вашия опит като свещеник, какво се състои този диалог? Говорим за инославни. Да. Тоест, ами аз, какво да ви кажа, последното, което силно ме впечатли, беше, че кръстих една мюсюлманка, която е от албански произход, в нашата църква. И ми каза, че иска да се кръсти и аз се попитах дали няма да има проблеми с семейството си. Тя е доста млада, мисля, 22 години. Тя каза, не, аз говорих с моите родители и те ми казаха, ако ще се кръщаваш православна, няма да я спират, но тогава да е в българската църква. Да не е нито в македонската, нито в сръбската, нито в руската. Защо? Също не знам. Може би това някакси ме зарадва. Не се гордея с това. Но наистина ме зарадва. Защото дори ето забелязам се и сред мюсюлманските среди явно има някаква представа за разлика в различните поместни православници. А сред инославните също мога да ви кажа и още нещо, което също ми е така радостно. Една будистка китайка също реши да се кръсти и да стане православна. И тя стана православна и се върна в Китай, живееше в Берлин, дълги години е живял в Берлин, върна се в Китай, но отиде в Хонг-Конг. Тя ми казва, защото в Хонг-Конг има руски православен манастир. И казва, там е ходила в този манастир и на китайски си говорят и казва, това е абсолютно същото, което съм чувал от теб. Ето на. Православието е едно и също. Ама и тази жена заради вярата си не се прибира вкъщи, отива в Хонг-Конг, защото там наблизо ще ходи да се черкува. Какво бихте казали на нашите сънародници? Ние тук имаме навика да живеем малко в един балон и да делим света наистина на запад и изток и съответно да категоризираме едните като добри или другите като лоши. И някак си забравяме това, че в крайна сметка християнството не е само наше. Ние малко си го национализираме, така наше българско си. И като свещеници, които са живели и живеете в Западна Европа, какво бихте казали по този повод? Защото ето видяхме, че има и доста и от местната общност, които стават православни и намират Христос. Абсолютно.
какво може повече да се каже от това, че там, където присъства Христос и има любов, там може да се преодолее всеки проблем, всяка спънка, всяко неразбирателство и всяка криза, дори можем да кажем. Тоест един свещеник, освен да призовава към любовта, която идва от Христос, не знам какво друго може да каже. Това е основното като призив към всички хора и конкретно към нашите сънародници, защото ние приемем християнството, не само ние българите, всеки един така традиционно православен човек, обикновен, който не познава, не че не познава, но който не живее пълноценно в църквата, приема християнството като някакъв белег на своята национална идентичност, което е основната причина за това да няма църковно съзнание. Защото за нашия човек националното е над църковното. И това много ни пречи. Нали, за едни националното, за други идеологическото е над църковното, за трети материалното е над църковното. Когато Христос не стане център, нали, критерий за всяка една ценност, за всичко това, което става в света, няма да имаме успех в нищо. Съгласен съм с. Аз, какво да кажа, наистина в църквата започват да се събират всякакви националности. И аз се гордея дори с това, колко е хубаво не само православието, ами християнството и този, който е почувствал, който се е допрял до Христовата любов. В нашия храм се събират различни православни християни, за да се черкуват. Не защото обичат българската църква. Хич не си, или поне се опитвам да не го допускам, за да не се възгордявам. Но просто идват, защото са наблизо. Идват и, както казват, идват и сърби, и украинци, и руснаци, и поляци, просто защото живеят наоколо. И румънците също. Много от тях не разбират нашия църковен език, но чувстват присъствие на Свети Дух. Нещо ги привличат. Аз много добре знам, че те не разбират нашия език. Като казахте, че не разбират вашия език, четете ли примерно символа на вярата и Отче наш на, не знам, немски? Дори това не. Но по-рано да. Сега като че ли закърня тази традиция. Ние го четем, като служим в Белгия, в фламандския регион, там го четем на фламандски, на френски. А пък като служа в Люксембург, там го четем на люксембургски, на английски, на френски, на немски. Отче наш само, нали? Тоест това е един знак, нали, че живеем в среда, в която всеки един народ има необходимост, има нужда за това да чуе Божието Слово. И, за съжаление, само не можем цялата литургия, но между другото има църкви, в които и апостола, примерно в българската църква в Кьон, там четат и апостола, и Евангелието на немски и на български. И в много други църкви се четат тези, значи, Отче наш, символ на вярата, апостола и Евангелието се четат на два езика в много църкви. На местния и на народа. Примерно на румънски и на френски, на сръбски и на немски. Много църкви така. Тоест това, по този начин се проповядва, нали, на всички за това нещо. Има една мисъл, че един от признаците, по които може да се познае, че една църква е жива, е всъщност светостта, която ражда плодовете на светостта. Според вас днес съществува ли светостта в православната църква? Аз винаги обичам да дам следния отговор на този въпрос. Когато по време на литургията свещеник раздробява агнеца, казва: светинята е за светите. Тоест всичко, които са в църквата, са свети. Така че светостта е, да не кажа относително, но всеки, който се принася себе си в жертва на Бога, в определен момент е свят. Поне до някъде е свят, защото край светостта на един човек, нали, каже на Богородица, на светците, т.е. това е определение на църквата. Краища общия съд не е дошъл. Нали? Се казва има една дума, ние не знаем кои са светци окончателно. Тоест ние се обръщаме към тях. Не трябва ние да се обявяваме. Ние, да.
Тоест, това, че така, аз знам на подтекста на въпроси, защо в Българската църква няма светци последните 150 години, нали, да е канонизиран някой светец. Има го и този момент, това е индикатор, нали, за нивото на църковен живот, на богословска образованост, на отговорност, нали, на църковната иерархия. Всичко това е въплатено в проблема за светостта. Да, разбирам го, но това не е най-важно. Най-важно е да има литургия, да се служи литургия и хората да участват за Царството Божие. Това е най-важно. А вие, отец Любомир, какво бихте допълнили към това? Ами, светостта е нещо, което го определят едно общество от хора, а не ние лично. Този призив аз бих направил, може би, и се опитал да направя разлика между светител и святост. Светител е, може би, това, което човек може да постигне и при живот. Да бъде светител, да свети. Като светилника, който не се поставя под крима. А се поставя на високо, за да свети на всички. А светостта е може би нещо допълнително към това, което в последствие, след като всеки е преживял, всеки е достигнал края на земния си живот, това го определя тази именно група. Какво бихте пожелали на нашата църковна общност в Панчарево тук? Да се пълните с радост, с любов и с живи души, които да направят храма, как да го кажем, малък за тези, които искат да съдят. Аз с приятно чувство забелязах, че тук има една здрава църковна общност, която знае какво търси и знае по какъв път трябва да върви, за да достигне това, което търси. И това ви пожелавам, да не се отклонявате от този.